Благодаря. Здравейте. Благодаря, че. Благодаря, че. Светно. Знаем си паркира колата тук да заболекар. Оставя се колата, той влиза в улица, която е еднопосочна, блъска се, чупи предницата на колата. Хубаво, че блъска колата, защото можеш да бъде майка с дете, с бебешка количка, можеш да бъде и полицай. Пак късмет, че удра на... паркирана. Паркирана в кола. Имаме ли хълп? Да, светна опияти. Това е само светна. Това са пробите на шофьора? Да, да, на шофьора, да. Повече отрицателни ли са? Положително има на опияти.